Какво разбират дамите по термина стягане? Менструалният цикъл пречи ли на силовите тренировки или силовите тренировки пречат ли на менструалния цикъл? Ще станат ли жените по-големи и ще заприличат ли на културисти, ако тренират силово? Може ли и трябва ли жена да тренира по време на бременност? Ще разнищим всички митове сега. Тялото ти може да покачи мускулна маса или да изгори подкожна масна тъкан или в най-добрия случай и най-труден да направи първите две едновременно, който още се нарича рекомпозиция. Но защо жените като чуят покачване на мускулна маса се тряскат толкова много? Какво си мислят, че ще стане? Ще покачат 15 кг чист мускул, като тренират 3 пъти по 1 час на седмица? Това е невъзможно. Бедрата ми станаха по-твърди или големи, ръцете ми пораснаха. Това е нормална реакция, когато тренираш силово, дори да не е като по учебник. Мускула започва да се пълни с гликоген от въглехидратите, които приемаш чрез храната. Но това не означава, че си покачил мускул, за съжаление. Жените имат по-малко на броя мускулни влакна спрямо мъжете. Също така, те имат по-голям окислителен капацитет, заради това степента на използване на мазнините за енергия е по-висока от при лицата от женски пол. Най-важното и на първо място е концентрацията на хормона тестостерон между жените и мъжете, който е основен за подобряване на силовите възможности и хипертрофия на мускула. При жените концентрациите на този хормон са с 10-20 пъти по-ниски, отколкото при мъжете. Но все пак липсата на адекватни количества от този хормон се компенсира с повишени концентрации на растежен хормон. В тренировъчната програма при жените трябва да бъдат включени свободни тежести и дъмбели, като повдигане от тилен лек, полулек, вертикални и хоризонтални дърпания на скрипец, екстензии и други. В тренировъчния план трябва да бъдат включени многоставни движения в трите равнини, защото те развиват най-ефективно мускулната координация и равновесието. Трябва да се обърне особено внимание на горната част на тялото при жените, защото при тях това е изоставащо спрямо мъжете и може да доведе до мускулен дисбаланс. Неправилно дозираните тренировъчни натоварвания в комбинация с неадекватен хранителен план могат да причинят различни менструални смущения. Подобни смущения се наблюдават в спортове с теглови категории, както и при тези, при които се оценява естетическия вид. Силовите натоварвания по време на бременност носят сериозни рискове от контузии. Хормоналните промени по време на бременност размекват станните връзки, за да се даде възможност на таза да се разшири и подготви за предстоящото раждане. И поради тази причина, вероятността от контузии се повишава в този период. По-добрият вариант е да се продължи тренировъчния цикъл без да се повишават някои от параметрите като интензивност, обем и плътност. Защото повишеният тонус и тренираните мускули дават възможност да се ускори възстановяването след раждане. Може да се даде акцент на коремните и мускулите на долната част на тялото. Движение като свободен клек или лек преса трябва да се изпълнява с непълна амплитуда, за да се избегне притискането на коремната област. Като цяло в този период може да се наблегне изцяло върху тренировки на машини, за да се избягват многоставни натоварвания със свободна тежест. Ако ви е било полезно видеото, може да го харесате и да се присъедините към този нов канал, в който ще се говори основно за тренировки, хранене, възстановяване и всички подтеми. За въпроси и работа с мен може да се свържете от посочените контакти в описанието под видеото.